Като от Star Wars. Верно? Да. Дебилик. Оп, тук имаме размяна на отборите малко. Така ли имаме? Ти си с Овалски, аз съм с италиански. Еми чак си запалена цигар тогава. И аз пуших. И добре, че тебе не сме от един отбор, че щехме, докато пушихме падаме. Добре, ти как пушиш докато играш? Като убият ли? Горе-долу. Защото аз не мога. Айде, папи! Взеха ли ни флага ми така? Да, единия пуши, другия гледа. Изпусна ли го? А, не са ни го взели. Да, остави го. Една дръпка. Бате, директно цигарата ми е в устата докато играе, разбираш. Ме ми става гадно така. Много ми смърдат тия моите цигари. Ти какво пушиш, бе, мем ли? Не. Това Боро филтър плюс. Дали му наприхме сандвич тук? Обратно дай. Дай на обратно, ако искаш. Аз се оправя, да. Его. О, Денчи почна отдалече. Той е от едната страна. Направо... Той е флага в него. А, не е в него. Чак, внимай там. Ай, той къде? Моля си толкова долен, бе! Не! Айде, папи! Кога дойде тук, бе, Дейвис, капания радар? Папи! Трябва да е светнат. Имахте ли радар, бе? Не, аз те знам, аз бех след тебе. Доде още. Вече откъде знаеш, че там съм се скрил? Еми, защото не ти... Мина за тъгла, няма къде друго. Денчо го убих първо. Бате, седа и не го стрелям една минута, разбираш. Добре, те убих, бе, взе флага. Къде е? Взе флага. Майка му. Та шибана тежка е, много неприятно. Ай, ти стреляше, аз снайперирах. Известно време мислиш, че ще излееш. А ти стрелна няколко пъти, видях тук е стрелна. Бате, тази шибана тежка е много яка, Вляво, ама да. няма ти казвам колко зарежда. На центъра някъде. Ей, Кой е това? Дали ни вземат флага само? Взеха. Се опра. От консерва ли? От консерва, кое ще може така? Готово. Екстра. взели си ни флага. Нещо такова. Някой пак много яко увеличил. Какво? Някой пак много яко увеличил, викам. Сигурно съм аз. Сега ще не мога. Вярвайте. Сега ще не мога. Как беше от Мастер Волма ли беше? Да. Патенце, ти лут ли си? На Крон дойде и реши нещата. Ех, италиански. Това е в името на... да се жертваш. Next round.
Аре, момче, сега им правим вече 2-0, 3-0. 3-2 тоест. Сега гледай. Как пусна... от предната игра. Майка му стара, колко гранати има, момче. Какво стана, бе? Викам да им правим ливанец в пустинята. Добре бе, бате, лут си. Аз ще съм лут съм, ама. Ти отдясно не минава. Майка му да еба, къде ме пусна. Този флаг не е ли наши са? Така съм и чекет. Добре, това не те уби, добре. Совалски, ходиш ми по нервите. Не, ще седи, ще гледам. Би било добре, би ми помогнало поне да се свърши работа. Абе, къде е техния ход, че всичко ми е бело? У вас. Мини през нашия ход, бързо. Деба, майче му деба! Това е израстъка, видели къде го оцелих? Да. Ти лут ли си? Тя е сега наши флаг и в тях, така ли? Да, всичко Бе, е в при тях. вас си е, да. Всичко е в тях. Техния си е в тях и нашия е в тях. Виж, че си е при вас, бе. Гледай бе, бате, ти лут ли си? Не. Те не са ли те учили като малко, че се опазите работа, не трябва да си играят децата. Пах ти щитнята. Ти си това. Не е добре. Свърши ми шиваното оръжие между. Обърни си малко. Спищах бе. Видях го, няма да тъкам нашия флаг, да. Видял си, ти нищо не си видял. Аре бе, бати, то нощ моя. Плеясал. Да бе, стига бата и ми стоиш така и не те убивам, аз стига. Крий го някъде, аз ще ходя да връщам нашето някакси. МС Илян. Убих някой, ама май не беше, че се слага. Направо ме разби. Не искаш да знаеш това откъде го изстрелях, моля ти. Чух, че беше отново далече само. Идвам. Връщам флага, дете. Бързо. Не дей. Нема го детето. Не знам какво детето е. Гледай го така, то къде се беше скрил. Мете. Нямам гранати. Мети нещо. Метни нещо, от мебели нещо. Ти от ли си, бе? Аре, духай го. Къде, бе? Връщам. Късно. Добре. Той вече отива пак за флага. Виждаш го, бе, момче. Убили го? Да. То па и време ли няма? Момчета, ставам за малко да ям набързо и идвам. Чай, той има 20 секунди. Това ти казвам, бе. И за тия 20 секунди нищо не мога да направим. Да, вече да. 3-1. Аре, сега идвам. Чай те убия само. Дай ножо.
Ножо играе! Той няма ски разби. Айде. Ножо.